О, уважаеми зрители, здравейте! Вие сте с първият епизод на рубриката Дневен коментар. Да не кажа, че ще бъде гневен коментар на волещите на а, консервите. Ние сме консервите, всъщност вие много добре знаете кои сме ние. Това е вашият любим политически подкаст. Една много интересна новина ми попадна тези дни. Само една секунда и ще ви я споделя. Разбира се, от нашите приятели и а, не самишеници, но да кажем, помощници от а, капитал. Както виждате, петте условия на Австрия за въздушен Шенген, които България и Румъния приеха. Уважаеми зрители, нека да, да допълня, че а, Денков преди няколко а, седмици обясняваше, че България няма, повтарям, няма да приеме допълнителни условия за Шенген. Явно или Денков е лъжец, или просто не знае за какво става въпрос, или той просто не е премиерът на тази държава и от него нищо не зависи. Но нека да се върнем на петте условия. Зна Австрия за въздушен Шенген, които България и Румъния приеха. Сега ще ви ги цитирам първо и после ще кажем по няколко думи за тях. Така, пете, бла-бла, нали? Ясно е, колегите от Капитал, така да кажа, колегите от Капитал, колко добре звучи. Колегите от Капитал а, обясняват някои неща, като ето ги и ангажиментите, които сме поели. Ето вижте тук, засилване. Първо. Засилване поне три пъти на участието на Фронтекс в граничния контрол на България с Турция и Сърбия. Тук наистина няма чак толкова нещо а, специално. Следващите обаче са много интересни. По-интензивни контроли на сухопътните граници Румъния-Унгария и България-Румъния, уважаеми зрители, за справяне с нелегалната миграция. Така, след малко ще ги изкоментираме. Продължаваме. Бързо приемане на лицата, търсещи убежище влезди в Румъния и България. Почва ли вече да ви свети една червена лампичка, защото на мен почва? Възможни неочаквани проверки на австрийските летища за пътуващи от България и Румъния. Тук вече почва не да свети, ами да ни буска тази червена лампичка. И най-накрая ангажимент за обсъждане на функционирането на Шенген през 2024 година, уважаеми зрители. Уважаеми зрители, ако ми позволите, ще поправя малко нещата, нали, за които. Става въпрос за тази статия. Освен това, тази статия не е фейк. Тя е наистина от една уважавана медия и в обществото, и от нас. Има я, разбира се, и на други места. Така че, приключвам с сарказма тук. Нека да ви кажа какво означават тези няколко неща. Първото, прескачаме фронтекс. Ясно че ще имат малко повече контрол. По-интензивни контроли на сухопътните ни граници, уважаеми зрители означава, че не само няма да се облегчат вътрешните ни граници с страни от ЕСА, с Румъния и Гърция, разбирате, а те ще се усложнят допълнително. Нека ме слушат тия, които пътуват лятото да почиват в Гърция или по работа в Румъния, защото има и такива, те не са малко, имайте предвид, че ще става по-зле, отколкото по-добре. Това означава по-интензивни контроли на сухопътните ни граници. Тоест ще има по-тежки проверки, по-трудно ще се преминават. Така че въздушният Шенген, прекрасният въздушен Шенген, ще ни натовари границите. Бързо приемане, продължаваме, нататък ще се върнем пак. Бързо приемане на лицата, търсещи обежище, влизащи през България и Румъния. Извинявайте, аз от време на време а, пак си ги а, препрочитам, а, заради това а, позабивам малко. Така че продължаваме бързо приемане на лицата, търсещи обежище, влизащи през България и Румъния. Това, уважаеми зрители, е разковничето, за което от правителството обясняваха, че не сме поели ангажименти за 6 000 беженци. Наистина, ние не сме поели само за 6 000 а, беженци, защото всички нелегални мигранти, реално, влизащи от Турция в България, ще бъдат закотвени тук. И реално ще ги връщат, само ако. Успе... А, т.е. не реално ще ги връщат, ами ако успеят да избягат на Запад след това, ще ни ги връщат пак на нас. Т.е. тук говориме вече за много-много голям, е, голямо число, без никакви скрупули ще ни връщат, имайте го предвид. Тоест, ние сме много предсакани тук, ще си направим едни прекрасни, прекрасни, лагери, по примера на Гърция, примерно. И имайте предвид, че ако това ви се струва фейк, може пак да си говорим след 2-3 години, на гърците също им се струваше фейк. Но дайте нататък. Възможни на неочаквани проверки на летищата за пътуващите от България и Румъния. Ето, възможни, неочаквани проверки за на летищата. Ами, имайте предвид, че а, въпреки, че сме приети във въздушния Шенген, извинявайте, тук вече ми става много смешно, отново ще може Австрия и разбира се и всички други, които си решат да си ни правят проверки. Тоест, въздушния Шенген, който е нижи да те лажи малко, също така няма и да действа. Тоест, нас, нас не са ни приели, приели са ни, но не са ни приели. Но това имаше един такъв вид, ама е мръсен и няма сега да ви казвам за. Няма да го казвам а, в момента. И накрая ангажимент за обсъждането. Чакайте да ви покажа пак. Ангажимент за обсъждането на функционирането на Шенген през 2024 година. Това също е много интересно. Нека да ви го преведа и това. Тоест тази година ще почнат да обсъждат как Шенген никога повече да не се разширява. Това означава обсъждане на функциониране на Шенген. И как ние завинаги ще останем извън него. Да, това ви звучи разбира се като конспирация на някои, но пак ви казвам, пак ще си говорим след една, две, може би три години. Точно за това са и всичките по-горе изброени допълнителни условия, които, пак повтарям, са абсолютен мижи да те лажим. Първо, след като Денков твърдеше, че България няма да приеме допълнителни условия за Шенген, както, както, ви показах, виждаме, че той явно или послъгва, или просто не, не е бил запознат човечеца. Но това не е първия път, в който той не е запознат, така че няма да, да се да забиваме тук. Както и да е, всички тези провали обаче на правителството ни се представяха тук в последните няколко дена като огромен успех на крайно некадърното правителство, на ППДБ, ГЕРП и ДПС. Имайте го правителство. Това е всичко, абсолютно всичко, по което мисирките по казионните медии се захласваха в дните по Нова година. Уникалният успех. Ето, това е уникалният успех. Аз мисля, че добре ви го преведох. Така че, уважаеми зрители, подгответе се след приемането ни по въздушно-капков път в Шенген да имате още по-големи проблеми по границите. А ако искате да обсъдим тези новини, тези прекрасни новини и други такива новини, разбира се, утре. А, петък, 5 януари, петък, 5 януари, колко добре звучи в 7 часа, в канала на консервите Ние отново ще бъдем на живо за седмичното ни консервиране. Много ще се радваме да, да пишете коментари в чата и да коментираме заедно с вас тази и други такива теми. Така че, уважаеми зрители, до утре!